И здравейте хора, ние сме FNFG TV и днес в това видео ще играем World of Tanks. И на играта, ако вие искате, напишете в коментарите хаштаг геймплей и аз ще знам колко души искат да направя геймплей. Ако поне 3 души искат да напишат хаштаг геймплей, ще направя геймплей. И нека да започнем. Гоги Виктор ги няма, реших да направя сам клип. Само една секунда да махна звука. Така. Продължи. Така. И обратно в битката. Да, Виктор си направи собствен YouTube канал и ще има линк в описанието, но той все още е част от нашия. Ще има линк в описанието за неговия YouTube канал. Може да го видите, ако ви интересува. И нека да продължим с играта. Не съм много добър в играта, но ще се опитам да стана добър за вас. Така, да намерим нефтите. Тук не се вижда, тук не се вижда. Върда ви. Много врагове. Имало скала. Къде? Не мога да го видя, но този тук и не мога да видя. Добре, къде са всички? Това на малко живот и това е на малко живот. Малко таргетна ще е супер. Но не го намирам. Смятам малко да се доближа. И изчезна. Давай. 3 на 1 е. Говорят ми с 2 точки, което за началото на играта не е добре. Но сега нашия съперник победи един от техните. Бум. Аре бе. Не. Мисля, че го оцелих, но не съм. И ще се върнем в следващата игра. И ето ни отново на бойното поле. Се скрием най-добре ще. Ето тук в тези храсти. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, и да се малко да прощупа стената, да може ако някой дойде пред мен да тръгна да бягам. Не, това няма да го чупа. Така е добре. И да изчакаме наши да намерят вражеския съдбар и да го отцепим от тук. Поне така ще се опитам да ги цепа. Ето го. Нашия даже вика SOS. Той ще цели нашия, но аз ще целя него. Няма. Или ще? Къде отива? Айде. Бум! Ооо! Take it! Но не го убих аз! Как? И защо? Някакъв не го е взел. Видяхте какъв хубав изстрел в началото на играта. Още първия изстрел го атаковах. И как ще спре? Много интересно. Айде, това е тежък танк. Тука. Айде, гръм! Нищо не му направих. По по-малкия танк, средния. Не опитаме. Айде! Бум! Айде да, защото е на малко живот. Бързо. Бум!
Бум! Добре, оцелвам го и не умира. Няма трябва да го... Записването спря по технически причини. Убих един. Суес. Има някакво тук. Да, ето го. Бум! Хайде! Не, как ще мръдне? Не. Е, така. Така, тук стой. Така, браво. Не, бе. Така, браво, дете. Браво. Хайде. Аре, бе. Добре, защо това нашия го кара да мърга? Така, най-накрая искам да пробвам да гледам на нашия, ама няма смисъл. Защото ще ме банне за един час. Един път по грешка така оцели един от нашите. Бум. Аре, само той и още един остават. Хайде! Бум! Уф! Хайде! Бързо! Давай, хайде! Бум! Бум! Уф, да! Така! Не! Да! Супер! Хайде, давай нашо! Бум! Take it! Yes! Но това наше го цели. Хайде нашите! Заедно, давайте нашите! Хайде! Не мърдай, бе! Хайде! Бум! Не. Ето е диент. Не е диент. Те не завладяват базата, аз не знам къде. Не ми казва, че това трябва... Да, никакъв шанс. Те така като се крият. Това би трябвало да не е базата. И сега ще загубим, защото сме два салута. Освен ако се доближа и успея да го открия. Не, той не е сало, супер. Ако се доближа и успея да го открия, ще е добре. Да си предпазим базата. Или пък нашия да го открие. Ето, бързо. Къде? Хайде, диент! Не! Хайде, наш, намери го. Откри го! Но не се кри! Добре. Къде е той? Смятам, че идва от за мен, което не ми хареса. Сега ще ме гръмно усещам. Айде, моля те. Къде сте? Айде, пуру. Ето го бързо. Айде наш. Рампейдж. Не. С си нямам никакъв шанс. Никакъв шанс няма. Идват за мен и аз ще загубя и този рунд. За жалост. Сега ще дойдат и няма ги видя. На живот или смърт. Бързо, давай през оградата, през всичко. Макар че ще вземат базата. Никакъв шанс просто. Загуба. Жалко за кила. И благодаря, че бяхте с нас. Ние бяхме FNL TV и до нови срещи. Довиждане.